За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. Здравейте, казвам се Джорджано. Дайте ги всичките, дайте ги тук пред мен. От моята супер успешна музикална кариера реших да стана футболист. Приехаме в Порт-де-Бут. Играя с номер 69 и стойките са ми разкрачени. Както винаги. Ето как ще се разви моята кариера. Избраха ме за първия приятелски матч. Швейцарци някакви гадни, там някакви крави. И аз съм естествено най-добрият нападател. Уникално. На 18 години, но аз малко ги поизлагах. И ето ме и мен, в първият ми матч, уникал. Хайде. О, господи, какво правя стопката? Чакайте. О, господи, какво да правя стопката? Не, той те ме гонят. Подавайте какво да правя стопката. Господи, не ме гонете. Ау, господи, какво правиш? Но къде попаднах, аз мислях, че тук ще само ще пеем и ще се свирим. Особено си освиренето, мислях, че на... О, господи, а така, накажи го, рефер, накажи го. И това ще бъде моят прекрасен подарък за рождения ден. Погледи... О, так му се докоснах до неговият кок. И той се оплаши, вижте го колко е оплашен. Аз мислях, че ще има звукозаписно студио и всичко ще бъде окей. Хей, какво да правя стопката? О, подавайте, това ме гони! Помощ! Хей, помогнете ми! Какво да правя с кълбото? О, господи, идват! Ох, я чакай малко, вижте какво мога да правя. Ау, крака ми! О, господи! Те идват, бягайте! Бягай, вратар, какво правиш? Ела на Джорджано. Джорджано ще те спапка. Ела ми тук. Педалиньо, ела тук. Ела тук, Педалиньо. Джорджано идва. Браво. Уникално. За първ път подадох пас. О, пак ще подам пас. О, трябва да бия топката. Трябва да я бия. О, господи. Това беше първият ми удар. О, с отборната Портбуд. Уникално. Уникално, вижте му каква красива прическа. О, каква дупенце само. Мале. Дано да се къпо днес, защото Джорджано ще влиза в него. Така свърши първото полувреме. Не моят първи матч в Порт-де-Бут. Ето ми и мен. Красив, уникален, с невероятен глас. Джорджано сега... Подяволите! Подяволите, скъсаха ми се гласите струни, какво беше това? Точно така, искаме жълто да виждаме. Искаме жълто, господи, коляното ми. О, господи, погледнете това. Това беше отвратително. Братле, той бе ужасно. Мисля, ще покажа на Джорджано как се прави. Аре, излизай бе, коч. Давай. Сега, ела ми, Джорджано, ела ми. Идвам за теб, Джорджано. Ще ти скъсам до пенцето. Е, най-сетен един истински бъща този терен. Трябва отново да го спъна. Оп! Извинявам се. Ако искаш, ела в съблекалнята, може там да се разперем. Ще дойдеш ли? Ела, моето момче. Ела! Защо не идваш? Какво има, господин Лефер? Това е заради купона. Господи, това беше моят първи жълт картон. Бях толкова разочарован. А мисля, че нищо не направих. Опитвам се да бягам, но вятърът ме спира. Не мога, не повярвам, изгониха ме. Вече ме смениха, това е тъпо, бахте тъпото. И така, това беше, това исках да споделя от моят дебют в футболиса. И в Порт-де-Бут успях да направя наистина уникална кариера. Ако искате да гледате още, трябва да напишете един коментар, защото аз много харесвам да правя тези клипове. Чао! И отиваме на купон!